И здравейте хора! Аз съм Слян 600 или имейл Pro и както искате ме викайте. И тук с мен е Мишел Pro 03. Здрасти! И това е нашия survival, първи епизод. Това е нашата къщичка. Решихме да ви спестим някои минути от вашия живот. Като щяхте да ги препилеете. И направихме тази малка къщичка, която не е нищо особено. Мислим да го направим по-готин, да го направим от различни дърва. И покрива също го направим от фензове. За да е по-як, ние да използваме торчове. Защото скоро няма да намерим кол, защото ние нали сме в пустиня. Ама все пак има джунгла до нас. И аз мисля да покупая, ако искаш желаете. Добре, идвам. Аз ще купая тук. Овца май видях. Овца. Опа, аз... О, имаме за едно легло. Имаме за едно легло, ма ни трябва още. Добре, тук е някаква малка крава. Ще остава да порасне. Тя да порасне, после ще избием. Защото няма пусне нищо. Само дет ще убим. Да живее там. Аз ще копам дърво, пак не знам за тебе. Ще копаш дърва, да. Ами, Логика. ще копаме. Добре. Може да не потрябва после дърво. Ама ще го копаш или ще чупиш? Бе, решил съм да си да кажа копам, ще го копам. Браво. Тук намеря гравел, с който нищо няма ни Ако помогне. случайно чувате някакъв телевизор, Няма нищо. Спокойно. Добре, стана малко тъмничко и едва виждам нещо. Тук. О, открих айрон. браво е. Мишел Про майче за малко ще лефне. Да. Аз ще отида да си направя каменна кирка и докато се я направя ще скипна видеото. И хора, върнах се и ето го айрон, сега ще го чупим. Едва виждам нещо малко. Дано да го чупа и дано да няма лава. И кол също не е. Това е. Да, ето Мишел Про влезе. Добре. Трябваше да взема такова пръчки. Но нищо. Тук да оберем айрон все пак. И кола да оберем за торчове. Какво стана докато ме нямаше, бе? Нищо. Нищо, просто се направи една каменна кирка. И така. Така да щупим това. И както гледам... има още. Ето е много хубаво, има така, бе. Това е добре, това е добре. Може да спечем доста работи. Например, имаме храна. Кола може да... аз пък кола да печем кола. С кола може да печем. Да изпечем айрон, да се направим айрон меч, такива неща. Тук май ми се видя още. Да. Колко айрон събра? И тук хипер айрон. Чай, сега ще видя. Колко айрон има тук, бе? Ама, как виждаш, че тъмното е? Еми, аз не знам. Виждат ми се някакви такива питанцаи. Има 11. О, достатъчно. За двамата по меч и кирка е достатъчно. Дори ще не остане. Да, дори ще не остане. За някой да се направи нещо. Какво направим? Може да направим кофа да си вземем вода за всеки случай, защото дървото може да се запали лесно. Ама защо да го палим? Не бе, казвам, ако случайно от някакво нещо се запали. Аз май чух тук овца някъде. Мишел Про пак ще лефне, ето. Не знам, има някакви проблеми. Добре, прасе открих. Това е добре. И не мога го удара. Не разбирам защо не мога го удара. А го убих. Добре. На мен при малко ми се чу овца. Но сега май чувам.
се върна базата да оставя нещата, които съм взел, за да не умра и да ги загубим. Ето и ми лагна. Добре, имаме 4 вълна, още 2 вълна не трябва. Добре, да оставим това всичко. Още 2 ли не трябва, добре? Да. Но те ли търся овци? Ами ако искаш, ще ти търся. Сега само си направя меч. Дай ми камък. Има. Чакай, направи направо една печка да стопим айрана. Добре, чакай. Аз ще направя. Добре, бе, аз направя, бе. Само ще оставя. Ще се направя една кирка каменна. Ти се шегуваш, няма ми стигне един камък. Добре. Взем това. Да сложим да се пече. Така. Така. И аз да си направя един каменен меч. Так му 2 камък има тук. Аз взех едно камък. Добре. На мъжа пак лесно. Но нищо все пак. Добре. О, кокошка, това е доста добре. Събирам все повече храна и вълна. И това ще ни помогне да пренощуваме по-бързо и да оцеляваме все пак. Например, ако нямахме храна, може да сме мъртви вече. И не знам защо бият с малка крава, като тя не е голяма. Няма да ми пусне нищо, но там виждам прасе. Сега ще го убия. Може да не го чувате много добре, защото е в друга стая, защото интернетът тук, където съм аз, е малко слаб за него. И затова му крашва постоянно Майнкрафт. Го праси. Млечете го. Бил го добре. Майче ни дропна нещо. Не дропна. Тук да потърсим 2 овци ни трябва само да пуснат вълна, разбира се. Тут може да не пуснат. Това ще е доста тъпо, ако не пуснат. Но важното е, почти събрахме вълната. И така. Хора, ще паузирам за малко видеото. И хора, върнах се. И тук, както гледате, има някаква пещера. Има ковс и има още кол, което е доста добре. Тук да внимаваме да не паднем. Има ли храна в нас? Да, има. Той умение има. Ама не е опечена. Аз сложих да се пече айрона, после сложим храната. Добре. Що лепна, бе? Пак му крашна Майнкрафта, сигурно. Нещо е доста бъга в интернета. Добре, доста кола има тук, добре. Все повече се развъме. Все повече и повече се развъме в този сервер. Добре, имам ли камък? Не. Опа, чай да покупа малко. Тук ще ми трябва камък. Добре, толкова ще стигне. Така. Защото ако ме нападнат зомбита, може да стане лошо. И така, добре. Тук да експорнем дали има нещо айрон, диаманти. Тук да не се загуба. Да знам само нагоре, там наляво или дясно. Не знам. Някъде там и открих още айрон. Тук да го гледам да няма някакви зомбита. Вие в клипа може да не виждате нещо. Това е лошо. Я да видя брайтнес. То е
карай. Само би трябвало в клипа да се вижда перфектно. Видях, че щупих нещо. Ама нещо се бъгна. Но малко е лагало. Свърши айрона. Доста малко. Джойна. Малко му лагна. Добре, хора, този клип е малко по-дълъг от предишните клипове, защото вече знаете, че правя малки клипчета, не е много големи. И така, и хора, мисля да приключвам видеото. Сега ще се върна в къщата с Мишел Pro 03 и мисля да привърша видеото. Довиждане. Не сега. Добре. Да отидем в къщата първо. Аз съм там. Се правя меч. Добре, чакай. Айрон. Да, напред на мене. Добре, готово. Нещо друго да правя? Не. Айрон кирка може. Добре. Ще направя. Ще са ни от полза. Случайно намерим дома. Опа. Тук нищо му изляза. Тези джунгли само скапане. И нощ също. Нощ имам мобови. И аз майче се загубих. Не знам. Следи ми името, бе. Аллат, аз не ти го виждам, бе. Къде Не, си? аз не ти го виждам. Това е проблема. Чакай, знам. Скелети има тук доста. Това скелета има. Не, видях, ама. Бърже да бегам. Бърже. Аз съм ти името. Да, аз. Тръгвай към моето име, аз съм до къща. Пичи храна там, ако можеш, защото ще ме Добре, свърши. тръгвай към името. Хънгърско. Надявам се, да видиш, ще пича храна, защото и аз съм гладен. Аз те го виждам. Хора, мен не ми е страх. Мен не ме е страх от тези скелетани. Просто може да ме убиеш, защото Minecraft Pocket Edition и е малко тъпичка и знаете, че трябва ти трябва да ударим направо. Много зле. Добре. Дай на меча и да превършваме. Той е в честа. И кюеката ти в чест. Добре, няма да ми е нужна за сега кирката, само да изям една пържолка. Аз съм наядо. Добре, чай да изям. Добре, застани до мене. Гледам там, гледам аз. Хора, мисля това да е от клипа. Аз бях MLG Pro или Slam 600. С мене беше Мишел Pro 03. Това беше първи епизод от нашия survival. И чао!